играем с то спич дълго мое име, то, ама така. Дай реви. Ай, сега ще нямам, ще го го. Аз ще си видя локъра да си сложа нещо готино. Не знам, мисля на аурата да си върна предишния стайл. До някъде повече ми кефи е тоя стайл. Хоро, обновите от сусеса канала. Аз имам вече 15 абоната. Мата, брат, не можеш при толкова дълга към канала. Маш, колко е към може? Колко? 3 милиона, да, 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 да. Той има канал с 100 милиона абоната. Аз играя от клавиатура или нещо? Той и аз играя от клавиатура. Аз ще спръза 2-3 минутки. Ще спръза малко, че... за важни неща на мен мързи. Така да мързи ме, обаче аз за разлика ги права. Въпреки, че ме мързи. И на тебе не ти е много приятно ходиш на работа, и на тебе, и тебе те мързи, ама го правиш. Еми, всеки го мързи, просто някой си побежда пък мързала. Оня някога мързала ни поведи. Още от едно време. Ето пак е така. Чакай, не, чакай. Не, аз си оправам. Ако искаш да ме нещо да пипи. Добре дошъл на стрима. Ела да играеш с нас, ако можеш. Ела да играеш ти. Още тук ли си, Спасе? К
Олимпрадняте ЗДР. Много забавен. А, айде, за боксовете. Не, бъди токсик, Спасе. Той също играе с мен, тъй че айде. Дайте тримата едно в едно, идвай. Чекай, ти можеш ли да играеш изобщо? От един дето ме гледа стрима, казва, че си много слаб. Идвай да играем. Акабе? Акабе? Да, точно там. Къде влезна там, брат? Влезна. Добре, Спаси, идвай. Ако искаш да играем в тримата. Ето аз пускам бокс PvP всъщност, защото един ми приятел ще дойде. Бате, добър ли сезон? Да, добър е, трети. Трети сезон. Аре, Спаси, идвай. Аре, Спаси, идвай да играме тримата. Имаме парти за говорене, аз ще те покана. Гледай, оти там са трети сезон. Но аз тебе те нямам като приятел. Спасе, ти си онлайн. Я чекай, пак ще потърся, ама. Е, фотки, хрима на този ще е бъл... То е лефна. То е лефна, Спасе. Добре. Педала лесно. Да, аз той не знам. А. Чай кай.
Идваш ли? Спас. Аз имам партия за говорене. А кой гледа стрима, спас ти ли го гледаш? А, що няма да говориш? Микрофона ли ти? О, спасе. А, е, тихо можеш ли? Така както говориш сега. Напиши в чата дали мога говориш така както сега беше говорил. Тихо. Олове. Ето. Добър ли съм станал? В обито ли си? Ехо, защо не си в обито, бе, брат? Ето ме. Идва и такова. И в креатива. Идваш ли? Напиши долу дали идваш. Ехо! Тук ли си? А, ето. Влизам. Ако искаш такова играта. Е не играта де брат. Мога да загрееш и с мен, найде. Оф. Ти се да загрееш, да загрееш. Половин чаша ми загрея тук. Е, брат, кикнат. Не, няма, ама...
Какво постоянно ще загрея? Все ми загрея тук. Аре бе брат, едва играта и да играем. Какво сега ми загрява да ме? Аре бе брат, стримвам, скучно е. Просто е ни тъпата игра. Аз ако ти кажа, че ще загрея, ти ще ме кикнеш. Аре бе брат. Бате ти постоянно да загрея, да загрея. Без ритейко бе не може. Просто спри тъпата игра. Не ми се играе също. Не ми се гледа, не ми се правят ретейкове, играй ми се, спри. Спри играта. Еми, добре. Щом няма да я спреш. А, браво. Ти ще едитваш. Чекай, няма да използвам граплър, нали? Бе, ако искаш ти едитвай, какво искаш? Да, добре. Чакай една секунда.